И добре дошли на Халкидики. Тази седмица ви взимам с нас на една наша лятна почивка на Касандра. Ще ви заведа на любимите ни бич барове, ще ви покажа любими места за хапване, ще пробваме нови за нас места и като цяло ще прекарате с нас една гръцка почивка. В момента се намираме на един от, може би, най-любимите ми плажове на Халкидики, а именно Мако. Супер красиво е, много бухемски стил, доста по-чил е от на останалите места. Като цяло, другите ни любими са Elephant Beach Bar и тази година посетихме Каса Мерседес, но и на двете места е доста по-бизи. Тук е изключително чил, много е приятно. Има и басейнче, което след малко ще ви покажа, но частта с плажа е може би най-красивата. Гледам да няма някой плажуващ, който да покажа. Като цяло е много чил и много приятно. Изключително много ни харесва. И прекарайте един ден с нас. Много красиво е направен, като има и хотелска част, която може би до година ще разгледаме по-подробно. Басейнчето. Като цяло дизайна на хотела е много, много як, тъй като има и тикита. Доста бухемско, но с модерен привкус. Доста изчистен. И много палм. Не мога да спра да ви показвам басейнчето, толкова е кют. С тикитата отзад. Просто е супер красиво, наистина. И с една много мила асистенция от Мишо ви показвам Outfit of the Day. Роклята е Reserved, ванския е Lavella Beachwear, чантата е Кабани, бейбитата са Кабани, очилата са Miu Miu и шапката е Shine Atelier. Готови сме за вечеря и най-накрая ще отидем да пробваме биофермата Мнемес. Мисля, че така се казва. От няколко години се каня да отидем да я пробваме и все не ни остава време. Тази година най-накрая стигнахме и до нея. Така ще ви взема с нас. Днес бяхме на плаж до към 5-6 часа. Прибрахме се и супер бързо се оправихме, защото 7:30 ни е резервацията. Надявам се да ни хареса. Доста от наши приятели са идвали и казват, че е много красиво и много вкусно. Ще ви споделя и ще ви взема с нас. Къде сме, бе? Просто дойдохме в Немес да го пробваме най-накрая. Много е красиво. Ще ни разкажеш ли малко на някой? Доста рустикално, но в същото време с modern aesthetic touch. Супер кют са го направили, много е красиво. В много гръцка тематика, но в същото време са запазили това, че все пак е ферма и е по средата на малко град. Направихме една обстойна разходка, докато чакаме вечерята си. На входа са сложили хляб с зехтин и едни малко сладури го бяха нападнали. Супер слад. Много ми харесва естетиката на заведението. Плюс вижте колко са яки аутфитите на сервитьорите. Поръчахме си доста неща, които буквално се отглеждат в съседство. Сега ще ви покажа градината им. Доста добре са инкорпорирали така супер тренди farm to table концепцията. Но все пак са запазили гръцката естетика. Какво хаваш, бе? Ще пробвам. Мисля, че се казва буюрди. Което мисля, че сме го пробвали или на Парус, или в Миконос като гръцко сирене, но не съм на 100% сигурна, така че ще... Много е хубаво. Много е хубаво, да. Много добре им се е получило. Има малко вкусна
То тип как българско печено сирене, как става? Панагюрско или не? Не, яйца по-нагюрски, ама ти имаш предвид за нещо друго. Като Да, прилича на наш традиционен гювеч. не прилича на гювеча. По-скоро прилича на яйца по панагюрски, само че без яйцето. Не, сигурно имаме такова нещо, ама... Да. И гръцката салата изглежда брутално. Мишо хапва някакъв специален on the spit ли се казваш? On the spit, да. On the spit. Pork on the spit. И казва, че е много вкусно и на здраве. За сега много ми харесва. Ще ви споделя накрая. И докато чакам Миша и първото предо капучино за деня, реших да ви споделя, че днес сме се запътили към Elephant Beach Bar. И след като и вчера и днес така се случва, че ви споделям любими наши локации на Халкидики, се замислих, че може би ви било полезно да оставя няколко кадри с кои според нас са най-красивите плажове и бич барове на Халкидики, Кавала, Нея Перамос. Така че се надявам следващите кадри да са ви полезни. И като се абстрахирате от изгорелият ми фейс и морската ми коса, днес малко прекалих със слънцето и май слънчасах, но все пак исках да ви покажа този супер красив ресторант, който намира се в Калитея и се казва Диас. Изключително красиво е. Препоръчвам ви да си направите резервация задължително. Единственото, което ви препоръчваме е да си вземете нещо връхно, тъй като все пак сте на тераса над морето и си на върха на хълма и си подъпва доста, така че особено ако сте изгорели, със сигурност имате нужда от нещо връхно. Нищо слънчасало, не чакам яденето. Ние се спряхме на дако салата, която вече си разпределихме. Пържени картофки, порция миди, която, вижте колко е голяма тази порция, огромна е. Гриловано като под тиро и невероятната гледка. Много е красиво. За момента пробвах само дако салатата, е изключително вкусна, но порцията миди определено трябва да имате предвид колко е голямо, защото ние не очаквахме. И Мишо пробвал като пода, каза, че е много хубав. Надяваме се и на мен да ми хареса, тъй като съм по-специфична на тема като поди. Thank you, bye! Тази вечер решихме да дойдем до Ханьоти. Малко за разходка преди вечеря ще ви покажем едно много любимо наше заведение на брега на морето. И като цяло сега си говорим, че всъщност май не сме идвали юни месец в тази част на Гърция. Изключително спокойно е да не го джинксна, тъй като ние първата вечер буквално пристигнахме, преоблякохме се и решихме да дойдем. И честно казвам, от години не сме виждали Ханьоти по свето, тъй като винаги идваме направо за вечеря. И така, общо взето ще ви взема с нас и ще ви покажа малко градчето. Предполагам, че доста от вас са идвали или ако са идвали на първия ръкав, като цяло Ханьоти, Певкохори и Калитея са едни от основните градчета. И Афитос също, където ще ви разходим утре вечер, мисля, че на вечеря. И така, let's go! Ето това е таверната в Ханьоти, която много ни харесва. Започваме с разядки, тирокафтери, любимата ми скорделя. Не знам защо, но супер много ми харесва, особено в това заведение. Гръцка салата и чакаме миди и скариди. А не, само миди май, тая вечер. Тая вечер сме на миди и паста вонголе.
Ще ви кажем как е паста вонголе, не сме яли до момента тук, но мидите и скридите са супер. Още една препоръка от нас. Пекарната Лимони. Вкусни са им печивата. Гледам, че доста хора местни предимно си купуват хляб от тук. Явно е много хубаво, не изглежда страхотно. Днес е понеделник, затова е малко по-спокойно и малко по-празно също. Но със сигурност да го препоръчваме и Фредо капучиното е страхотно. Любимите ми мини круасанчета. И десертчетата са уникални. Много са ми сладки гръцките пекарни. Това е името на пекарната. Те са доста популярни, има ги на доста градчета по Халкидики. Но Фредо капучиното им е страхотно.